Дякую. Благодаря. Моля, зашийте го. Беше гениално, господин професоре. Не преувеличавайте, колега. Освен вас, никой друг не би могъл да го направи. Ще ви кажа под секрет. Познавам един човек, който много скоро ще прави подобни операции. Кой е той? Вие, колега. Господин професор, за трети път ви търсят от къщи. Да, веднага идвам. Благодаря ви. За резултата от операцията ще можем да съдим след 24 часа. Ако е необходимо, моля, телефонирайте ми. Но смятам, че едва ли ще се наложи. Извинете ме, колега, че ви оставам сам, но моля да ме разберете. Имам семейно тържество. 8 годишнина от сватбата ни. Господин професоре. 8 годишнина. Благодаря, аз ще го занеса. Джин, добър ден. Господин професор. Господин професоре. Господин професоре. Тихо, после. Божечко. Къде е госпожата? Къде е госпожата? Какво се е случило? Беата? Къде е тя? Там има писмо. Какво означава това? Госпожата замина. Взе и детето. Лично ги настаних таксито. Свалих куфарите. Два куфара бяха. Дроги разкъпи, Рафал. Не знам дали ще можеш някога да ми простиш, че се отивам. Обикнах друг и любовта ми към него е по-силна от мен. Никога не съм била достойна за теб. Измъчваше ме славата ти и моето нищожество. Взимам Мариша, защото не мога без нея.
Не се опитвай да ме откриеш. Беата. Знахар. Полски игрален филм. Сценарий Яцек Фукшевич и Ежи Хофман по романа на Тадеуш Доленга Мостович. В главната роля Ежи Бинчински. Участват още Анна Димна, Томаш Стокингер, Бернард Ладиш, Артур Барчис, Анджей Купичински и други. Пьотър Марчевски. Оператор Ежи Гощик. Режисьор Ежи Хофман. Първа част Антони Кушиба. Thank you.
Господине, дайте ми 5 злоти. Без никаква гаранция от спиртния монопол, че ще ви ги върна. Сигурност и довери. Какво? Без въпроси, защото ще те прецакат граждани, но на столицата. На 30 милионна държава с излаз на морето. Какво желаете? Щастие. Щастие, успех, здраве и... Изобщо. Так. Благодаря ви, драги. Разреши ми, щедри дарителю, и аз да ти подаря нещо. Да. Слухът ти не те лъжи. Имам предвид компанията си. Благородството задължава. Аз черпя. Аз. Самуел Оведжински. Наполеон отиде по дяволите. Александър Македонски също. Защо ли? Господин Дрожжик. Господин Дрожжик, още едно. Защото лесно е да си някой. Трудно е да си никой. Нищо пренебрегнато от провидението. Аз ти го казвам, Самуел Оведжински, който никога няма да падне от кокили, защото по дяволите никога няма да се качи на тях. А пиенето? Пиенето е за глупците. Банкротирал ли си? От министерския стол ли те изритаха? Не. А какво? Жена ли? Изниверила ли ти е? Напусна ме. Пи! Такива са жените. Като се лепне някоя за теб, всичките ти сокове и смукове. Друга пък ще ти отмъкне и малкото, което имаш. Трета ще те повлече в сивото ежедневие. Някой издържа, понася, друг пък загива като прострелена птица, изпищява, започва да се премята и умира. А такива като теб, Амиго, трябва да си непоклатим, като голямо дърво. От корен са те отскубнали. Пи, Амиго. Да. Наистина. От корен. Няма да пия повече. Човешката глупост е трагедия. Глупост. Трагедия. И изобщо... Уважаеми господине, а кой ще плаща? Разкарай се от господина. Къде ще желаете да ви откарам, господине? Заповядайте. Вие!
Господин полицейски, този човек не знае как се казва и е без документи. А, така значи. Не знае как се казва. И няма документи. Собчак? Претърси го. Фамилията? Името? Какво? Глух ли си? Не, господин полицейски. Не се сърдете, моля. Нищо лошо не съм направил. Тогава ми кажи истината. Казвам ви истината. Не знам как се казвам. Може би изобщо нямам име. Всички ме питат за това, но не знам. Интересно. И никога ли не си имал документи? Никога. А как те взимаха на работа? Без документи ли? Из градовете навсякъде ми искаха, иначе не приемат. Но и селата не ме проверяваха. Наричаха ме, както им хрумне. И в дъскорезницата ме знаят като Юзеф Броде. Нищо лошо не съм направил, нищо не съм откраднал. Осъждан ли си? Да. Къде? Веднъж в Сокъл на един месец, а преди 3 години в Дрохобич на 2 седмици. За какво? За скитничество, но несправедливо. Ами така де. Търсили някоя работа, веднага го обявяват за скитник. Но честно да си кажа за това, че нямам документи. Пуснете ме, господин полицейски, никому нищо лошо няма да сторя. Да те пуснали? Правилникът забранява. Ще те изпратя в кметството. Там ще си изкараш ареста за скитничество. Брода, занимаваш ни с глупости. Имаш ли документи, значи съществуваш. Нямаш ли документи, значи те няма. Колко ги молих по разни съдилища и участъци да ми дадат някакъв документ. Но не искаха. Няма ли право? Какво ми остава тогава? Кой те знае кой си всъщност? Какво щеше да стане, ако всички тръгнеха без документи? Нали така, господин Кондейко? Да. Трябва да си имаш документ. Роди ли се човек и му се издава документ. Умре ли? Пак се издава. При мен е записан всеки. Ред трябва да има. Вземи си шапката. Намерил си къде да я сложиш. Извинете. Разпишете за арестанта. Антони Франчишек Кошиба. Кошиба. Антони Кошиба. Уважаеми дами и господа, събрали сме се да почетем паметта на непрежалимия, изключителен полски учен, професор Рафал Вилчур. През всичките тези години се залъгвахме с надеждата, че той ще се върне при нас. За съжаление, изчезването му завинаги ще остане обгърнато в мрака на мъчителна тайна. Стараех се според възможностите си с нищо да не накърня славата на неговата клиника. Днес, като даваме на клиниката неговото име и като откриваме бюста му,
Ние отдаваме почести на най-добрия човек, на мъдрия учител и изключителния учен. Помага Бог? Дал Бог добро. Може ли да помоля за малко вода? Вода си имаме, хвала на Бога. Ведрото е зад вратата. Може ли да седне? Всеки може да седне. Бог, откъде те води насам? Отдалеч. Търся работа. Напоследък бях при ковач в Мицкуни. Но работата привърши и тръгнах. Мицкуни ли? Познавам ковача. Едно око ли? Него. Искра му изгори другото око. Значи и ти си ковач. Абе, ковач. От всичко отбирам. Как така? 15 години работя по хората и научих различни занаяти. В Мицкуни казаха, че са взели Ратаеви войник. Единия го взеха. Та си мисля, жътва е, ще има работа в мелниците. И реших да намина. Да попитам. Не е грях. Празничен ден не се боиш от Бога за работа да питаш. Как да те взема? Чуш човек в къщата си неща. Не настоявам. Много умно правиш. Не те познавам. И никой не те познава. Сам разбираш. Може и да си добър човек. Да нямаш лоши мисли. Но може и да си лош. Дори името ти не знам. Откъде си родом? Казвам се Антони Кушиба. Аз съм родом от Калиш. Кой пък го знае къде е това Калиш? Е да, наистина, далече е. Не ми трябват документите.
Светът е голям, какви ли не хора има. А ти защо се скиташ, немил недрак? Дом нямаш ли? Нямам. И жена ли си нямаш? Нямам. И защо? Не знам. От жената идва цялото зло на земята. Което си е истина, така е. Само неприятности и поквара носи. Но Бог повелява мъжът да се ожени. Никакъв близък ли си нямаш? А ти имаш ли си? Как? Имам семейство. А ако не дай си Боже умрат, ще намериш ли някой близък, добронамерен човек, който да ти помогне в нещастието? Изглежда, не си глупав човек и може би си почтен. Но на мен ми трябва млад работник, силен и здрав, а твоята вече е минала. Значи, бил си по много места. Бил съм. И как е по белия свят? Обикновено, навсякъде живеят хора. А по светите места бил ли си? Как иначе? Бил съм в Калвария, в Остра Брама, в Ясна Гора. Тогава си виждал най-хубавото опрощение на греховете. Ами, виждал съм го. А иконата? Чудотворната икона също ли си я виждал? Виждал съм я. А чудеса, виждал ли си? Да съм ги виждал, не съм, но съм слушал за тях. И за изцеление, дали? Говореха за изцеление. Но нали иконата е католическа? А дали иконата помага на хора от друга вяра? Например, на православните. Това не знае. Но мисля си, добър ли е човекът, защо да не му помогне? В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин.
Тук съм вече 6-та година, но не мога да се оплача. Старият е строг, но справедлив. Макар хората да говорят, че докарал брат си до просиш като яве. А онзи взел, че проклел децата му. Истина ли е и това или не, но сам разсъди. Единият му син се удави в реката. Другият загина във войната. Остави вдовица, дето по хубост много му ми слага в джоба си. А Васил, най-малкият му син, падна от стълбата и си счупи и двата крака. Старият не пожали пари, води го при доктора в градчето. Нищо не помогна. Докторът взе парите, но краката на Васил не излекува. Прокълнати са, това ще е. Защо плачеш? Не издържам вече. Ще сложа край на живота си. Така ми било писано. Глупчо. Млад си още. Млад. Да бъде цял живот като пън. Ако бях стар, иди дойди. Бог ме наказа заради баща ми. Аз ли съм взел дела на чичо ми? Аз? Аз ли съм го взел? Кога си счупи краката? 5 месеца има от тогава. 5 месеца, но са ти ги наместили. Оправи ми ги докторът от града. Така ли? И какво стане? Каза, че ще оздравее. Стегна краката ми в дъски. 2 месеца лежах така, а когато ми ги свали... Какво? Каза, че... че няма лек, че Господ дори не може да ми помогне. Размърдай пръстите. Стъпалата? Не мога. Боли ме. Боли ли те? Трябва да те боли. Значи всичко е наред. Трябва наново да ти се счупят краката и костите да се съединят правилно. И ще оздравееш. Ако не можеш да движиш пръстите си, значи всичко е изгубено. А така може. Може. А ти, Антони, откъде знаеш? Какво откъде? Не знам откъде. Но знам, че е проста работа. Трябва да се счупят и наместят. И не бива да се губи време. Доктор Павлицки няма да се съгласи. Няма нужда от него. Аз ще направя всичко. Ти ли? Ще ходиш като преди. А откъде знаеш да правиш това?
Чак пак операция. Човек трябва наука да е завършил. Докторът не можа, а ти ли, глупчо непросветен? Сакат ли искаш да го гледаш? Щом учен човек не успя, ти неукият няма защо и да се захващаш. А знаеш ли какво му минава през главата? Какво? Ами такова. Иска да сложи край на живота си. Боже, упази. Не споменавай Бога, Прокоп. Хората говорят, че Бог наказва децата ти, защото си ограбил брат си. Кой го казва? Всички! Кои всички? Хората от цялата околност. И синът ти го каза. Боже, милостив. Така и на хората ще запушиш устата. Ще има и на кого да оставиш мелницата. А ти? Правил ли си го някога? Правил съм го. Антони, ако момчето умре... Няма да умре. Ще се закълнеш ли? Ще се закълна. В името на Светата Дева? В името на Светата Дева. В името на Христос Спасителя? В името на Христос Спасителя. Закълни се. Заклевам се. Добър ден. Добър ден. Какво ще желаете? Кажете, моля. Аз ли? Дайте ми конци. Какви? Купринени. Макара или челе? Ами... За бродиране ли? Не, за шиене. Тънки ли? Дебели, бели. Заповядайте. Знам, момчето ми, знам, че си смел, че ще стиснеш зъби и няма да гъкнеш, но може да трепнеш без да искаш. Затова трябва да те върши. Добре. А едно трепване може да развали работата ми. Лежи, момчето ми. Ще ходи ли пак? Ще ходиш. Ще ходиш. Като всички ли? Да, като всички.
Изпий това, момчето ми. Изпий го. Пи. Захапи я здраво. Ще ти помогне. Извърни глава. Гледай в прозорец. Исцели болезни, прошу, и души, и тела раба твоего, и я до благосердства скину вся согрешение. Василько. Василко. Синчето ми. Жив си. Жив си. Женек, сине, клиентите чакат. Вече прочетох, благодаря. Толкова бързо. Днес ще ми разкажете ли нещо? Смешно ли да бъде или тъжно? Смешно. О, не. Вие винаги мълчите и все аз разказвам. Редно ли е така? Но аз слушам. И аз искам да слушам. Какво мога да ви разкажа аз? Вие толкова свят сте видели. Но никъде не съм виждал красиво момиче като вас. Пак се шегувате. Как бих посмял? Господин Лешек. Искай си. Не дава ли? Вземи си сам. Падам в краката ви. Така. Добър ден, госпожице Мариша. Добър ден. Какво ще искате? Както винаги, цигари и кибрит. Заповядайте. 60 гроша. Благодаря. Довиждане. Добре щяхте да ме подредите. Чувствах се като любовник в гардероб. Господин графът в гардероба при една продавачка. На продавачката е с много хубави крака. Уважаеми господине, бързо се прехвърлете пред тезгяха. Какво? Не ви ли харесвам? Чакам. Поне мъничко. Е, що ме така? А сега? Раздвижи стъпалата. Внимателно. Боли ли? Не ме боли. А сега се опитай да свиеш коляното. Страх ме. Смело.
Мога, мога да го свивам. Мога. Чакай, чакай. Не го свивай толкова много. Сега повдигни този крак. Така, а? Хайде другия. Завей се. Ще полежиш седмица, след това ще започнеш да ставаш. Антони? Какво? Ти ще мога да ходя, а? Не, веднага. Първо трябва да се научиш. Това е невъзможно. Честна дума. Никой не знае как е станало, но го беше застрелял. След това имаше тържество. Пристигнаха Раджевилови. Добър ден. Добър ден. Какво желаете? Копринени концили? Не, този път искам махорка и хартия за цигари. Заповядайте, 70 злоти. Заповядайте. Благодаря. Довиждане, госпожице. Довиждане. Какво има? Лорд Кариган, по време на лов, застреля един такъв космат. Взе го за животно. Не е смешно. Извинявай. Докъде бях стигнал? След това имало тържество. Да, тържество. Почетни гости бяха Раджевилови, Тишкевичови и ние Чински. Аз, младият господин Чински, бях единственият ерген. Земевладелците довели щерките си, моми за женени. Може някой да се хареса на господин Чински. На мене де. Оркестърът свири. А край стените е цветът на провинцията. Боже! Колко смешни са тези провинциални гъски. Роклите им, многократно преправени, са по парижка мода. Носи се миризма на парфюм и нафталин. Всяка от тези нещастнички ще помни до гроб танца си с мен. Знае го. Приближавам се, покланям се. Свършихте ли вече? Какво има? Нищо. Нима казах нещо нередно? Не, говорите хубаво, граф Чински. Мариша? Извинете, с какво ще мога да ви бъда полезна? Много се извинявам, трябва да измета магазина. Но се боя прахът да не повреди костюма ви от Лондон. Искате ли още нещо? Моля. Искам да вървя по дяволите. Хвърли патериците. Страх ме е. Хвърли ги. Ела. Ела.
Добър ден, госпожице Мариша. Добър ден. Утре е неделя. Изглежда времето ще е хубаво. Така изглежда. Госпожице Мариша, да отидем заедно утре на разходка в парка. Не. Всъщност, с удоволствие. Panna Marysia wie, że ja po ojcu zakład obejmę. Wszyscy wiedzą. Jakby panna Marysia powiedziała tak, to ojciec poszedłby do właścicielki sklepu. Jako do opiekunki, znaczy się. Pokłonić się i o rękę panny Marysi prosić. Panie Zenku, to też pan mówi, pański ojciec, przecież on jest żonaty. Ale to dla mnie znaczy się. To niemożliwe. A to nic, że panna Marysia biedna. Ale za to wykształcona, obyta. Takiej żony nie powstydzisz się. Pieniądzów tu u nas dosyć. A i siły pan Bóg mnie poskąpił. Kobiecie szczęście dać potrafię. Zobaczy panna Marysia. To niemożliwe, panie Zenku. Ja pana nie kocham. Истински царски империали са. Ще ти стигнат до края на живота. Доброто, което ти ми направи, с пари не може да се заплати. Но ти давам, което мога. Вземи. Прокоп, какво ти е? Разума ли си загуби? Вземи. Не го направих за пари. Мъчно ми беше за момчето. Вземи. Не, няма да ги взема. Давам ти ги от сърце. Бог ми е свидетел, че са от сърце. И аз от сърце ти благодаря. За хляба имам, за тютюни дрехи ще припечеля. Антони, отказваш благодарността ми? Искаш хората да ми избудат учители? Че за такова нещо не съм ти платил нищо. Не може да постъпиш така. Не е християнско. Не. Не искаш да вземеш злато?
Тогава приеми нещо друго. Живей с нас, като човек от семейството ни. Заповядайте. Благодаря. Благодаря и аз. Мога ли да изчакам, докато превали? Разбира се, вали като из ведро. Ще станете вир вода, докато стигнете до мелницата. Знаете, че работя в мелницата? Знае. Вие сте знахар, всички ви познават. Защо ме гледате така? Какво? А, нищо. Мелодията. Струва ми се, че някъде съм я слушал. На времето е била много известна песен. Докато беше жива, мама често ми я пееше. Не сте ли дъщеря на собственичката? Не, работя тук. А майка ви? Мама умря, когато бях още малка. Умря от туберкулоза. Ако бяхте тогава тук, може би щяхте да излекувате. А баща ви? Баща ми умря преди мама. Останахме сами с нея. Тя работеше много. А след това останах сама. Трудно е да си нямаш нигде никого.
Втора част. Мария Йоланта Вилчур. To wy jesteście znachor? Ja jestem robotnik w młynie. Ale ośmielacie się leczyć. Trujecie ludzi. Czy wiecie, że za to jest kryminał? Czego pan chce? I kto pan taki? Jestem lekarzem. Doktorem medycyny. I nie wyobrażajcie sobie, że będę przez palce patrzeć na to, jak wy zatruwacie ludność. Dwie szczypty na kwartę wody, tak jak mówiłem. I pić gorące. Pół naczczo i pół wieczorem. Zrozumieliście? Zrozumiałam. No to z Bogiem, z Bogiem. Bóg zapłać. Hmm. Kogoś to ja otrułem, panie. Wszystkich trujecie. Nieprawda, ani jeden nie umarł. Nie umarł, ale umrze. Ja nie mam prawa tego tolerować. W tym brudzie, smrodzie, na samych waszych rękach jest więcej zarazków niż w szpitalu zakaźnym. Jeżeli nie zaprzestaniecie waszej zbrodniczej praktyki, wsadzę was do więzienia. Ja nic złego nikomu nie zrobiłem, panie. A więzienie, cóż, też dla ludzi. Ja was ostrzegam. Dzień dobry panu doktorowi. Widzi pan doktor? No? Wyzdrowiałem. Dzięki Bogu wyzdrowiałem. Antoni wyleczył. A pan doktor mówił, że nie ma już dla mnie żadnej nadziei. Chciał mnie pan do końca życia kaleką zostawić. A w jaki sposób was wyleczył? Bo on od razu poznał, że kości byli źle zestawione, to połamał i na nowo zestawił. Teraz to i tańczyć mogę, o. O! No to winszuję. Jazda. Jo! Chłop siebie Antoni zaradny, tylko swojej korzyści nie umiesz patrzeć. Ha, ile ty bogactwa mógłby mieć, żeby tylko chciał. Tyle narodu do ciebie przychodzi. Pomagać chorym, chrześcijańska rzecz, ale darmo. Nie trzeba mi pieniędzy. Głodu nie cierpię, a i odkładać ją dla kogo. A to twoja wina. Jakże to? Że nie masz dla kogo? Oj, babę ci potrzebna i dzieci. Za stary jestem. Oj, taki ty i stary. Nie jedna poszłaby za ciebie. Obejdzie się. Ja sama poszłaby. Prawdę mówię. Poszłaby. Zostaw te głupstwa. A dlaczego głupstwa? Nie bój się. Miesiąc nie minie, żeby kto do mnie nie swatał się. Już taka ostatnia nie jestem, choć wdowa. A za ciebie pójdę, choć go słowo powiesz. A żebyś wiedział, że sam Prokop radby, a? Nie mnie żenić się. Nie podobam ci się? Co tam podobany? Ja nie do żeniaczki. Niby czemu? No, ot tak. Baba ci potrzebna. Może nie?
A nie. A żeby ci cholera zjela. Żeby ty na górce stał. Co? A Slonka, żeby ty nie widział. Kogo cię traska mordowała. Co? Żeby ty w wodzie siedział, a nabić się nie mógł. Żeby... Popamiętasz sobie. Добър ден. Добър ден. Дойдох да ви се извиня, госпожице. Излишно е. Бях нетактичен. Съжалявам, че толкова дълго ви занимавах със скромната си личност. Графовете имат едно добро качество. Могат да се държат възпитано, дори когато нямат желание за това. Тъкмо в това е вашето предимство. Права сте, както винаги. Не се съмнявам. Още по-добре. Чуди се, защо се насилвате? Правя го машинално. Какво да се прави? Така са ме възпитали. Възхищавам ви се. С Богом, госпожице. Мразя ви. Мразя и вас и себе си. Себе си защо? Защото не мога да ви забравя. Умолявам ви. Не идвайте повече тук. Безсмислено е. Господице Мариша. Добър ден. Господице Мариша, оправна девойка сте, а сте забравили за едно нещо. За какво? Забравили сте за канапе. За канапе? Да, в магазина те сгяхат е твърд и тесен. Трудничко е да легнете на него удобно с господин Чински. Не ви разбирам. Е, хайде пък сега, наивна сте като френска камериер. Мръсник. Вие сте мръсник и негодник. На мен ли го казвате? Негодник и скот. Извинете се на госпожицата. Чакам. Извинете се на госпожицата. Извинявайте. Какво чакате? Това е подло. Защо го направи той? Мариша, успокой се. Дадах му добър урок на този глупак. Сега ще започнат клюките. Само някой да се опита. Не можеш да затвориш устата на хората. А ти им се насмивай. Вие можете да им се насмивате, но не и аз. Знаех си, не трябваше да се срещаме повече. Мариша. Безсмислено е, молих ви. Но, Мариша... И сега ви моля, не идвайте повече. Не искам, разбирате ли? Не искам повече да ви виждам.
Че мога... Ще ни отделиш ли половин час? Искаме да поговорим с теб. Половин час? Много ли ти се вижда за разговор с родителите ти? О, мамо, на ваше разположение съм. Лешек, разбрахме, че лекомислието ти минава всякаква граница. Това не само нарушава добрите обичаи, но подронва и личното достоинство, което с майка ти се постарахме да възпитаме в теб. Не разбирам за какво говорите. Имам предвид отвратителния скандал, който си вдигнал. Нима подронва достоинството ми това, че се застъпих за девойка, обидена на обществено място, като беше намесено и моето име. Някаква си мадиша, продавачка. И каква връзка има това? Голяма, скъпи мой. Познаваш ли момичето? От магазина често си купувах цигари. Всеки ден ли? Възможно е. Отиваш там всеки ден и стоиш часове. И какво от това? Ни ме не разбираш. Не е минало без коментари, че стоиш се в магазина. Магазинът е обществено място. Всеки има право да влиза в него. Боже, тези увъртения са под нивото ти. Сигурно не мислиш, че някой е толкова наивен да допусне, че прекарваш времето си там, за да проучваш методите на търговското обслужване. Стоиш там с часове заради продавачката. И така да е. Какво от това? Намираш компанията и за интересна? Да, мамо. И достойна за тебе, така ли? Достойна за господин Чински в дружеско, интелектуално и социално отношение. Въпрос на гледна точка. Позволи ми да ти кажа, че тук няма никаква гледна точка. Заради твоите посещения, девойката е изложена публично от пренебрегнатия ти съперник. А ти? В бой на обществено място се намерил за благоразумно да защитиш честта на тази доста... известна госпожичка. Мамо, не говорете така за девойка, която не познавате. И без такива намеци. Това е отвратително. Лешек. Извинявайте. Виждам, че госпожицата те интересува. Да, интересува ме. Тя пострада заради мен. На никого няма да позволя да петни честей. Ти като че ли не си с всичкия си? Това няма да оправи репутацията й. С майка ти решихме да заминеш за известно време, докато нещата поутихнат. Татко, ще отидеш при войчо си Еустахи. Там, във Варшава, ще отрезнеш. Така решихме. Какво имам? Злите езици не ви оставят на мира. Господин Антони, знаете ли вече? Да, знам. Всички ме сочат с пръст. Настройват госпожа собственичката срещу мен. Лично чух какво и говориха, че е грях пред Бога да ме държи тук. Ще ме изядат. Ще остана без работа. Сплетни. Не можеш да бържиш езика на хората. Но не забравяй. Той е господар. Богат е светски човек. За какво ти е? Няма да се ожени за теб. Няма да го направи. Не съм мислила за това. Ако той наистина беше почтен, нямаше да ти излага на удумки и сплетни. Нямаше да ти завърти главата. Казах му да не идва повече. И той сигурно няма да дойде повече тук.
Ще ми станете ли жена? Какво казвате? Какво говорите? Мариша, питам те, ще ми станеш ли жена? Но това е немислимо. Боже, не говорите сериозно. Родителите ви... Ако се съгласиш, още днес ще им съобщя. Никога няма да се съгласят. Ще се съгласят. Ще трябва. Аз съм инженер. Ще се справя. И това... заради мен? Нима, не ме обичаш. Аз ли? Аз ли не ви обичам? Да се махаме от тук. А магазинът? От днес нататък вече не работиш в магазина. Зенек, не дей, остави ги. Остави ги, Зенек. Махни се. Боже, колко е хубав. Годежен ли е? Заранчон. Да, скъпа. Ти си моя годеница. Годеница? Не мога да повярвам. Но аз не мога да ти дам пръстен. Нямам. И без пръстен съм твой. Завинаги. Обичам те. Обичам те.
Езо Христо. Господи. Що я зробила? Какво направих? Господи. Люди. Хора. Люди. Хора. Люди. Хора. Какво се е случило? Спаси ги. Иначе и аз съм загубен. Спаси ги. Живи са. Пребиха се с мотора, но са още живи. Боже, сам няма да се справя. Някой да отиде да докара доктора. Виталис, впрягай. Почакай, ще отида аз. Ти съобщи в имението, че младият господар е тук. Жени, тук, бързо. Стой! Ето тук, при пристройката. Жив ли е? Синът ми жив ли е? Жив е, ще се оправи. Какво ли пък може да знае този човек? Господин докторе, спасете сина ми. Не го мъчете. Ръката му е счупена. Намести както трябва коста. Ударил си е малко главата. Но няма нищо страшно. Моля, не ми пречете. По-добре от вас знае какво трябва да правя. Не го закачайте. Трябва да спасим момичето. Какво сте му дали? Защо спи? Той имаше открито счупване. Дадох му отвара да заспи, да не го боли. Докторе, спасете я. Открито счупване ли? Как сте посмели при тези условия да се докоснете до него? Коста стърчеше, какво можех да направя? Трябваше да ме изчакате. Веднага изпратих за вас. Но ако не дай си Боже, не ви намериха, какво трябваше да правя тогава? Да оставя ранения без помощта ли? Докторе, човекът е прав. Ето, вземете. Не, пари не искам. Вземете. Но аз не искам. Хубаво е, че помагате на бедните безплатно, но от нас можете да вземете. Не помагам нито на бедните, нито на богатите. Аз помагам на хората. А на младия господин, ако нямаше да ме бори съвестта, нямаше да му помогна. Заради него сега умира това момиче. Може би има сътресение на мозъка. Трябва да я вземе в болницата. Да и се направи рентгенова снимка. Естествено, докторе, разбирам. Какво е? Кост в мозъка.
Тя агонизира. И Господ не може да й помогне. Спасете, докторе. Мога само да й вие инжекция. За поцелване на сърцето. Но случаят е безнадежден. Ето безнадежен. Прошу за тишину. Господин докторе, човече, как да я спася? Това е ваше задължение. Направете и операция. Труп ли да оперирам? Не се е родил хирургът, който може да й помогне. При това в такива условия. Да имах инструменти. За щастие нямате. Господин докторе, може ли да качим сина ни в колата? Да, сега ще извикам хора. Мелничаро, помогнете ни. Елате да ни помогнете. Внимателно. Тошпитал. Болницата бързо. Докторе, сигурен ли сте, че състоянието на сина ни не буди никакви тревоги? Това ще покаже рентгеновата снимка и прегледът болницата. Но от най-голямо значение ще е възстановяването. Ще го изпратим в Швейцария, в най-добрия санаториум. Къде се намирам? Какво става? Вече всичко е добре, всичко ще се оправи. Какво се е случило? Паднал си с мотоциклета и си си счупил ръката, но няма нищо опасно. Какво стана с нея? Къде е тя? Умря, но не мисли сега за това. Не мисли. Не мисли. Не. Докторе! Докторе! Не биваше да му го казвате сега. Не умея да лъжа, докторе. Елеонора, беше непредпазливо от твоя страна. Може би нещо го е свързвало с това момиче. Не говориш сериозно, нали?
Татко! Гълъбчето ми! Щастие мое! Познали ме! Познали ме! Къде съм? Какво стана с него? Какво стана с Лешек? Нищо му няма. Щупи си ръката. Беше си ударила главата, но няма нищо опасно. Хората говорят, че родителите му са го изпратили в чужбина. Той само да оздравее. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. То от него. Без от него. Не. Хайде. Хайде, яш. Добър ден. Добър ден. Идваме при вас с кошибе. Госпожице, как сте със здравето? Благодаря, господин полицейски. Вече съм по-добре. Слава Богу. Няма ли температура? Няма. Имаше, но сега няма. Движи ли ръцете и краката? Не е ли поразена някоя част на тялото? Но, господин доктор, аз съм напълно здрава. Само малко съм отпаднала. Лежи си, спокойно. Какво има? Господин Кошибе, след катастрофата, направихте ли операция? Трапанация на черепа. И така да е. Но вие сте без диплома, знаете, законът го забранява. Знам. Но знам също така, че дипломиран лекар, длъжен по закон, отказа да спаси човешки живот. Не е истина, исках. Дори прегледах ранената. Установих състоянието и беше безнадежно. Тя агонизираше. Така или иначе, ще отговаряте. Господин докторът Павлицки ви обвинява, че сте откраднали инструментите му. Признавате ли си? Господин полицейски, моля, пристъпете към обиск. Много се извинявам, господин докторе. Не ми заповядвайте какво да правя. Това си е моя работа. Признавате ли за инструментите? Да. Инструментите у вас ли са? Да. Къде са? Това ли е? Проверете, не липсва ли нещо. Струва ми се не. Наструва ми се, не мога да се опра. Всичко е тук. Господин Кошибе. Облечете се. Но господин полицейски направил го е, за да спаси живота на човек. Това ще реши съдът. Не плачи, дете. Честно казано, заслужавам наказание. Откраднах. За да ме спасите. Истина е. Но все пак е кражба. До кога? Ще разрешаваме. Страната ни вирее средновековни суеверия. До кога ще разрешаваме да се шири престъпната знахарска практика? Днешната присъда трябва да бъде отговор на въпроса.
Ние цивилизована страна ли сме? И принадлежим ли на Европа не само географски, но и културно? Ще продължим ли да търпим варварството? Тази присъда трябва да се превърне в предупреждение към останалите хиени, които се възползват от невежеството. Невъзможно е. Бъркате нещо. Сигурно на 3 месеца. Не, на 3 години. Прокурорът настояваше. Около 200 души свидетелстваха в негова полза. Всеки, когато беше излекувал. Но след това прокурорът, като го притисна, съдията запита Антони, мъчи ли го съвестта и ще лекува ли хората занапред. Той отговори, че ще ги лекува и че пак би откраднал инструменти, ако се наложи да спаси човешки живот. Тогава го осъдиха на 3 години и това е. И всичко стана заради мен. Но какво да правя? Трябва да му се помогне някак. От затвора няма да го отървеш. При обжалването ще трябва да вземем по-добър адвокат. Ще трябва да се платят повече пари. Парите няма да жалим. Хората дадоха кой колкото има. Ако беше тук Лешек, може би семейство Чински ще помогнат с нещо. Та нали той се претече на сина им? Знаем ние от кого чакаш писмо. О, няма. Лес. Господине, наближаваме границата. Благодаря. Вземи. Пари за Антони от мен. Благодаря. На него ги давам, не за теб. От негово име ти благодаря. Като се върне сам, ще ми благодари. И за дето ще наглеждам по къщината му. Сони, защо ти ще се грижиш? Че кой друг? Ами аз? Ти ли? Мислиш да седиш у свекъра ми 3 години? Как така? След обжалването ще освободят Антони. Може и да не го освободят. И от какво ще живееш тук, а? Глупачко, защо плачеш? Не дей. Никой не те пъти. Къща голяма. И ядене колкото щеш.
Защо плаче тя? Какво си е казала? Каквото исках, това и надумах. Ако тя остане, ще спря лъжверишът в мелница. Нямаш думата тук, Соня. А кой има? Да върви, където и видят очите. Тя ли? По-скоро ти ще се махнеш. Влез. Колата е впрегната, господарю. А розите? Както наредихте, всичките ги обрах. В колата са. Само че какво ще каже на това господарката? Добре. Добре. Франчишек. Моля те, дай го на родителите ми. Благодаря ти. Благодаря ти за всичко. Франчишек, знаеш ли, можеш ли да ми кажеш къде е погребана? Коя? Девойката, която загина при катастрофата. При каква катастрофа? Тя беше заедно с мен. Какво говорите, господаря? Господи! Защо да я погребват? Та тя е жива. Какво? Какво? За Бога, кълна се жива е. Защо да я погребват? Излекува я, знахарят. Тя сега живее в мелницата. Леша, какво означават тия цветя? Никога няма да ви го простя. Към мелницата. Франчишек, какво е станало? Не знам, господар. Младият господар ми нареди да убера всички рози от оранжерията и да впрегна конете. После ме попита къде е гробът на Мариша, онази от магазина, като разбра, че е жива, за малко не ме наби. Благодаря. Ние трябваше да му го кажем. Исках да я забрави. А ако има сериозни чувства към нея? Не говориш сериозно. Господарю, извинете, бях забравил. Младият господар го остави. Какво има?
Какво се е случило пак? Без очила съм. Моля те, седни. Скъпи родители, когато четете тези мои думи, няма да съм вече между живите. Обичам ви много и зная каква мъка ще ви причиня. Простете ми, за мен животът изгуби всякакъв смисъл. Щях да го направя по-рано, но желаех преди смъртта си да прочета молитва над гроба й. Последното ми желание е да ме погребете до нея, Лешек. За малко да убием сина си. Какви ги говориш? Това е глупост. Лешек никога не би го направил. Нима не разбираш, че дори и сега можем да го загубим. Как така? Нали знае всичко? Но не го е научил от нас. Той никога няма да ни го прости. Какво... Какво да правим? Защо да се скиташ, немила, недрага по света? Трябва. Трябва да замина. Ето, ела, да поседнем преди да тръгнеш на път. По-бързо! По-бързо! Скъпа моя. Любими. Единствени мои. Побелял си. Казаха ми, че си умряла. Чаках те. Толкова дълго те чаках. Толкова дни. Сега вече завинаги ще бъдем заедно. Влез. Мой сын. Сине, разреши ми да се запозная с бъдещата ти жена. Господин Антони, не ме ли познахте? Добър ден, господин Кушибе. Добър ден. Как сте? Как да бъда, като в затвор? Добре си вече, гълъбчето ми. Щастлива съм. Мариша, се съгласи да ми стане жена. Това не допусках. Но да ви благослови Бог. Благодарим ви.
Сърдечно ви благодарим. Възложихме делото ви на най-добрите адвокати. Те ще успеят да ви освободят. Напразно. Какво говорите, господин Антони? Вие сте най-големият ни благодетел. До края на живота си няма да можем да ви се отблагодарим. Адвокатите призовават от Варшава най-добрия хирург. Той ще потвърди, че лекувате хората правилно. Не се грижете за мен, стария. А на теб, Гълъбче, ти желай щастие. Господин докторе, много ли знахари практикуват в околността? Само край града са 7-8, а в околията има около 50-ина. А имало ли е случай да ви викат след фатална намеса на знахари? Много често. Според данните на лекарите от околията, така са починали повече от 200 души. Благодаря, нямам повече въпроси. Господин докторе, казахте преди малко, че са ви викали често след знахари. Да, така е. Колко пъти сте се сблъскали с жертви на Антони Кушиба? Не си спомням. Така ли? Спомняте ли си поне един такъв случай? Не. Благодаря. Нямам повече въпроси. Моля сега да бъде изслушан като вещо лице професор доктор Добранецки, председател на Полското сдружение на хирурзите. Заповядайте. Уважаеми съдии, към мен се обърнаха с молба да прегледам 10 души, които преди време са претърпели сериозни травми и заболявания и които са били оперирани от селския знахар Антони Кушива. Прегледите и рентгеновите снимки показаха, че всички операции са били направени съвсем правилно, с основно познаване на анатомията. Точно това е спасило болните от смърт или евентуално съкратяване. Господин професоре, как ще обясните факта, че човек без каквото и да е образование е могъл да извършва толкова успешно рисковани операции? Да си призная, бях изумен. Този знахар трябва да има не само голям опит и талант, но и феноменална интуиция на хирург, което се среща рядко. Лично аз познавах само един хирург с такава сигурна ръка и с подобна интуиция. Благодаря. Страните, имат ли въпроси? Господин професоре, вие сте изключителен познавач на лекарската етика. Допускате ли да бъде извършено престъпление? Кражба с цел да се спаси човешки живот. Протестирам. Лекарската етика засяга дипломирани лекари. Отхвърлям протест. Не ми е познат подобен случай в историята на медицината, но човешкият живот стои над всичко. Благодаря ви, господин професоре. След като изслуша страните, съдът дава думата на подсъдимия. Аз нямам какво да кажа. Искам да представя пред съда най-яркия пример, доказващ таланта и умението на Антони Кушиба. Дипломираният лекар беше поставил диагноза смърт. Моля. Име?
И фамилия на свидетелката. Мария Вилчуровна. Моля по-високо. Мария Йоланта Вилчур. Вилчур. Дами и господа, уважаеми съдии, това е професор Рафал Вилчур. Дъщеричке мое. Бъдете по-щастливи от нас. Ковачева. Редактор Констанца Дянкова. Текста четоха Мариана Димитрова, Божидара Цекова, Бочо Василев, Николай Цанков, Любомир Младенов. Тон режисьор Трендафил Канемска. Режисьор на дублажа Елка Йовкова.